Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, аз ще разширя обхвата на дебата. Ще го свържа и с § 41, тогава няма да се изказвам, точка 7, където има изричен текст: поддържа реимбурсния статус на лекарствените продукти на всеки 3 години от включването им в позитивния лекарствен списък. Защо обхващам в по-глобален аспект? Темата за така наречения реимбурсен статут е спорна тема. Аз разбирам съображенията на министъра в това, особено което преди малко каза. Има рационален момент, има аргументи, но знаем, че въз основа на обективни критерии Националният съвет по цени и реимбурсации извършва цикличен мониторинг на всеки продукт и на статута му. Въвеждането на задължението, което се изисква по предложение на вносителя, 3 години назад да се възстановяват и то средствата на НЗОК, според нас е много трудно за реализация, и тези свои аргументи ги изтъкнахме и в Комисия по здравеопазване. Сигурен съм, че съображенията, едни от съображенията, поради които това предложение наше беше прието, бяха точно тези аргументи. Този текст според нас води до два риска и точно заради това предлагаме да отпадне, а именно: първият риск е свързан с опасността производителят да се оттегли от българския пазар, и второ, възможността и хипотезата да има много съдебни производства, атакуващи юридическата аргументация и целесообразност. Поради тази причина аз все още съм убеден, въпреки аргументите на министъра, който ги изтъкна преди малко, че този параграф трябва да отпадне. Благодаря. Благодаря ви. Реплики?